Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Постига ли програмата за развитие на селските райони своите цели? Кои недостатъци от нейното прилагане в предишния програмен период са преодолени, кои останаха като наследство? Фермери и преработватели отърсват ли се от нездравата зависимост от европейските субсидии, т.е. да осъществяват проекти само заради възможността да се усвоят едни пари? Какво се очаква от новото ръководство на Земеделското министерство? За това ще говорим днес с Ивайло Здравков, председател на Българската асоциация на бенефициентите по европейски програми, и Антон Тодоров, фермер. Здравейте, добре дошли. Господин Тодоров, отдавна в това студио не сме имали толкова впечатляващо млад фермер. На колко години сте мъж, може да се попита? На 28. На 28 и вече земеделец. Образованието ви свързано ли е с това? Не, образованието ми не е земеделско. Накратко интересно ми е. Как така взехте решение да се занимавате пък точно с земеделие? Стана случайно, мои роднини, баби ми прехвърлиха около 40 декара земя, като наследствена земя. И отначало започна като хоби, впоследствие ми стана интересно и навлязох по-така дълбоко в дебрите на земеделието. Дълбоко в дебрите на земеделието, което означава, че сте кандидатствали по различни мерки от програмата за развитие на селските райони. Допускам, нали? Да, точно така. А колко проекта имате? Изпълнени, по колко сте кандидатствали от мерките? Имам два реализирани проекта. Единият е по мярка 6.1 стопанства на млади фермери и един проект по инвестиции в земеделски стопанства, мярка 4.1. За техника, вероятно. За техника. Иначе класическите схеми по единни плащания, принципно следя програма за развитие на селските райони и се възползвам от повечето възможности, които дава обвързаната подкрепа за зеленчуци, биологичното земеделие. Да. Успял съм да разделя стопанството на две части, защото е разположено в землището на няколко села. Едните по-високопланинските села са одобрени по мярка агроекология и там практикувам изцяло биологично земеделие. Mm-hmm. А пък други площи, които не са толкова подходящи, нали, имам съседи, които работят конвенционално земеделие, нали, няма как да се избяга от агрохимията. Там се практикува класическо земеделие. Интересно ми е как вземате решение точно по коя мярка от програмата да кандидатствате? Млад фермер вече е ясно. Да. Това е интересен въпрос. Самата програма за развитие на селските райони е така структурирана, че по-скоро не фермера взима решение по коя мярка да кандидатства. Опитва се да се адаптира към дадена мярка. Те са сложни като структура, имат определени изисквания по отношение на ранкинга за набиране на по-голям брой точки. И когато човек види възможност в дадена мярка да събере по-голям брой точки, било то от селски район или от биологично земеделие, по-скоро нещата върват малко в обратен ред. Адаптираме стопанството към конкретната мярка. Господин Здравков, това е твърде интересен подход. Не, че го чувам за пръв път, но то е явно, че е практика. Защо така има залегнали изисквания, които мотивират фермерите да изберат не мярката, която вероятно най-добре би им послужила, а оная, по която могат да наберат съответния брой точки? Ами защото в повечето случаи рамката на самите програми се пише основно от така наречените чиновници, да, които в общи линии не кореспондират пряко с реалните условия, с реалния бизнес, с реалните фермери. И оттам се получава това разминаване, т.е. всеки един от фермерите или конкретен бенефициент тръгва той да се напасва спрямо изискванията на конкретна мярка. Да, например да направи биоплощи, за да вземе повече точки.
Да, за да вземе повече точки, за да му се одобри проекта и реално тези средства, които той ще усвои, да отидат за развитие на неговото стопанство. Да. Но и те са, самата програма, принципно философски, дали тази дума, която Грудев така използва основно за тази програма, така е структурирана. Млад фермер с надграждане в случая, нали, 4-1, т.е. да създадеш по-малкото стопанство и да продължиш неговото развитие в един такъв по-голям мащаб. Да. Много се говори за така наречените спекулативни проекти, т.е. нежизнеспособни от пазарна гледна точка. Как така се появяват тези проекти? Те са вероятно проекти, правени само заради това, че могат, както се казва, да се усвоят едни пари. Има ли всъщност полза фермера да прави такива проекти? Господин Тодоров. Това е интересен въпрос, който трябва с примери да се опише. Много е динамична политиката на Земеделското министерство по отношение на субсидирането на земеделските производители. Ако погледнем няколко години назад във времето, стария програмен период, който завърши 2013 година, имахме смяна няколко пъти, ще има сеитбооборот, няма да има сеитбооборот. Обвързаната подкрепа беше за качествен плод, сега е обвързана с количество, продукция. И много от фермерите правят някакъв дългосрочен план, да речем за 5 или за 10 години, създавайки дългосрочен план, като именно, че правилата на играта. Правилата на играта се менят по време на играта. И ако един земеделец е, да речем, е взел кредит и е предвидил да направи едно трайно насъждение, което ще започне да плододава на 6-та, 7-та година, то преди да започне да плододава, те сменят два пъти правилата и този земеделец или става нежизнеспособен и не може да обслужва кредитите си, защото стопанството още няма продукция, с която да, нали, още е в етап само инвестиции, нали, за трайни насъждения конкретно говоря, или се налага той да промени инвестиционното си намерение и да речеме, ако не е засадил цялата площ, да мине към друга култура. Жив пример е с последното изменение на обвързаната подкрепа, зелето, граха, да, изчезнаха останата, като култури. Да. Някои култури минаха в отделна схема на половин плащане. Да. И всичко това, господин Здравков, създава една непредвидима среда за бизнеса, но от гледна точка на тези промени в програмата, за които и преди малко говорихме, може ли да се очаква някаква промяна? Има ли кой да чуе евентуалните предложения, както на асоциациите, така и на фермерите? Защото тази среда наистина не води до някакви добри резултати. Не, по никакъв начин не води. Това е видимо. Това се знае и от ръководството на Министерство на земеделието, и от ръководството на фонд земеделие. Винаги, когато нещата се случват в последния момент, това създава голямо напрежение и проблеми. Нали, става просто по отношение на програмите. И наредби излизат и се променят в крачка. Първо, самите наредби излизат непосредствено преди приема с правилата. Да речем това, да го прием по някакъв начин. Но когато вече в ход на прием или след прием се променят правилата, това вече за мен лично е недопустимо. Това не бива да се случва. Не може да кандидатстваш по неясни правила. Не може един проект да бъде подготвен за един месец. Да, това е страдание за бенефициента, това е страдание за всички областни, които приемат. За консултантската организация, която вероятно често търпи упреци, че видите ли, не сте направили проекта както трябва. Консултантската организация винаги е виновна, защото ти няма как да обясниш на кандидата, на бенефициента, че правилата, по които ние сме дали указания и сме готвили проекта, са били едни, а те месец по-късно, два или три, са станали съвсем различни. И оттам се създава голямо напрежение. Липсата на комуникация между Министерство, Фонд земеделие и браншовите организации
Ето това нещо създава напрежение и проблем. Въобще при цялостната подготовка на самите проекти. И всеки път се говори едно и също, т.е. всичко да се случва във време, т.е. да не става в последния момент. И всеки път нищо от това, което се говори, не се получава. Господин Тодоров, трябва човек да има доста здрави нерви, за да издържи на тази бизнес среда, в която работи. Ама вие сте млад за това. Много търпение, много комуникация. Трябва, може би, човек да не разчита изцяло на субсидиите. Субсидията да не е основен движещ фактор на стопанството. Да разсъждава, че това е вид подпомагане, което е добре дошло. Ако дойде субсидията, нали, може да си купи нова техника, може да си увеличи заплатите на персонала, но да не е това основният движещ фактор. Но, за съжаление, практиката показва, че повечето стопанства, ако не са субсидиите, са обречени на фалити. Е, в цял свят се дотира земеделие. Да. В смисъл такъв, това са нормални неща. Дори фермерът да не разчита изцяло на тази субсидия. Но той е положил огромни усилия предварително, за да си подготви документ. Да, ясно, но тук вече друг момент засяга господин Тодоров и ми идва на ум споделеното от един фермер на въпроса същия, който ви зададох, как вземаш решение, какъв проект да направиш. И отговорът беше, когато наистина трябва да направя нещо, което е абсолютно необходимо за стопанството ми и този проект, който аз подготвям, мога да го изпълня и без субсидии. Тоест, наистина аз не разчитам да взема едни пари. Нещо повече, господин Грудев беше скоро в студиото и каза, че по отношение на така наречените спекулативни проекти има вече някакво подобрение, тъй като по негово твърдение около 20% от проектите започват да се изпълняват преди тяхното одобрение, което веднага означава, че тези проекти наистина са необходими на даденото стопанство или греша. Аз имам също такова наблюдение, но това обикновено са проекти на големи стопанства. Да. Като под големи стопанства визирам не е това, което по наредба се смята над 8000 СПО, а действително с големи стопанства, които обработват по десетки хиляди декари и които са достатъчно жизнеспособни и тях не ги интересува, примерно като искат да си купят два нови комбайна, на тях те са им нужни. И за два сезона ще си ги изплатят от продукцията, без значение дали проекта за тия комбайни ще им бъде одобрен или не. Или с други думи, ако на тях проекта им е одобрен, въпреки че те са си купили предварително комбайните, без да изчакат одобрението, на тях това просто ще им бъде добре дошло. Но, за съжаление, малкия и средния замеделец не могат не да си го позволят. Да си го позволи, аз комуникирам основно с малки и средни замеделци в района, в който работят. Това е предимно замеделеца, максимум до към 400-500 декара. Да. Овощарство пак в размери, да речем, 50 до 100 декара. Този замеделец не може да си позволи да реализира проекта преди да е сигурен за неговото финансиране. Господин Здравков, ние с вас и друг път сме говорили за тая прекъсната комуникация между институциите земеделските и съответно фермери и асоциации. Има ли механизъм, който да накара тези институции да провеждат наистина един полезен диалог преди вземане на всяко решение? Много са важни ръководителите на тези институции, защото там започва всичко. Когато има желание и това се насърчава и се дава като пример, то няма как да е друго яче. Но когато не се обръща чак такова внимание или по-скоро се правим, че това не съществува, няма как да се получи. За мен лично всички тези неща са абсолютно ясни за всеки един, както бенефициент, ръководител, министър, директор на фонд земеделие и който щете. Но по една или друга причина това не се получава до ден днешен. Добре, да си представим, например, че имаше една така добра среща, диалог, преди да се набележат правилата за така нареченото вързано подпомагане. Аз съм убедена, че там щеше да се чуе предварително мнението,
че обвързаното подпомагане като стойност при някои зеленчуци и плодове, да речем, е много повече, отколкото себестойността на производство, през производство на тези плодове и зеленчуци, така че те да не се включват предварително, а не постфактум, когато вече и пазари, и всичко са задвижени тия неща. Но това е частен случай. Това е частен случай. Там може да разсъждаваме много в това направление, дали има лобизъм за дадени култури, дали не е добре направен анализ за конкретните култури. Колко е нужна дадена култура въобще за продоволствения проблем. Съществува, защото е много близко до ума, че примерно себестойността на тиквите като производство е много по-ниска, колкото себестойността, примерно, на краставиците. Да. Така че, добре, да вървим нататък. Вие сте кандидатствали по мярката Млад фермер. Ефективна ли е тя? Изигра ли се ролята? И после вас ще ви попитам изпреварващо. Защо, след като мина мониторинга, който там 5 години младите фермери трябваше да не продават и да не се отказват от това, което им е проект, много от тях изчезнаха. Изиграли се ролята. Защо непрекъснато младите фермери казват, непрекъснато се увеличават изискванията за обема на стопанството? Това нещо може би е пак така, да кажем, неправилен анализ от страна на Министерство на земеделието. От гледна точка на това, че в новия програмен период, знаете, че смениха от икономически единици и стана стандартен производствен обем, да. Но нямаше приравняване еднотипно. Таблицата с икономическите единици не съответства напълно на таблицата с стандартен обем. По-интересно е друго. Защо има фермери, извинявайте, че ви прекъсвам, млади хора, които вземат тези пари и после забравят, че са били млади фермери? И да разширим въпроса, господин Здравков. Къща за гости. Аз съм убедена, че консултантските организации не са доволни от това, че тази мярка не се отваря. Но се направиха много къщи за гости, които са частни вили. Направиха се много вече, както е известно, стадиони и т.н., които съответните общини не могат да поддържат, а в съответните села живеят, да речем, 15-20 старци. Това е разхищение на пари. Би ли могло от тук насетне според вас да се спре това разхищение, за да могат тези пари да отидат при наистина жизнеспособните проекти, при фермерите, които трайно искат да правят бизнес в земеделието? Сега, значи спекулативни проекти или такива, които са направени с цел някакъв вид злоупотреба, има по всички мерки. Аз имам особено мнение по отношение на къщите за гости, защото аз не съм съгласен, че трябва да бъде унищожен целият този сектор, който е с огромен потенциал. Факт, че има къщи, които са направени за собствени нужди. Добре, как да се ограничи този нездрав апетит? Това е въпросът. Всеки един проект, то е елементарно. Има мониторингов период. Контролата в този мониторингов период се извършва от фонд земеделие. Когато ти направят една, две, три проверки и се установи, че тези активи или въобще тази дейност не функционира по предназначение, правиш изискуема субсидията. Ама винаги може някакви фактури да се намерят, че си имал посетители вижте, в тази къща. Това е така, но и не точно. Защо? Ако в стария програмен период договора, който подписваше бенефициента, беше от 4 листа и той нямаше никакъв ангажимент, в момента договора с фонд земеделие е 44 листа. И ти имаш доста големи ангажименти, които поемаш. И ти трябва да ги спазиш. И повярвайте, в момента има много завишен контрол от страна на фонд земеделие. Сега, друг е въпросът обаче. Експертите, които идват на място, колко са в течение с конкретния проект, какво трябва да гледат точно и какви указания са им дадени. А тия общински проекти? Общинските проекти по отношение на стадионите в този програмен период, по мярка 7-2 стадиони, по този начин, по който беше в стария, няма да се финансират. Тоест, можем да направим заключението, че са взети мерки да, да. За ограничаване на тези деформации. Разбира,
Така е. Това е нещо хубаво, което е направено във времето, е взета бележка от стария чудесно. Програмен период. Но само нещо. Аз съм абсолютно за проекта, въобще възможността, която дава програма развитие на селските райони. А имайте предвид, че целият сектор туризъм, алтернативен и всичките му форми, са заложени в програмен период 2014-2020, който е одобрен от Европейската комисия. И не бива да страда цял сектор заради една шепа хора. Mm-hmm. Аз съм категорично против това. Е, сега нещо друго. Господин Тодоров, пък и вие после да кажете. По отношение на борбата с така наречените спекулативни проекти, се намалиха и таваните на субсидиране на проектите. Нали, беше смъкнат тавана. Това, което в момента вече има като правила, оптималния вариант ли или трябва, може да се смъкне още този таван на допустимите? Според мен тавана беше свален не толкова заради спекулативните проекти, а да може повече кандидати да се възползват, защото в момента е хронично заболяване, да има много в пъти повече кандидати, отколкото пари има. Но не бива пък прекалено много да се сваля тази черта надолу, защото тогава реално някои от проектите ще станат неизпълними. Имам предвид по мерките 4.1 и 4.2, които са големи мерки. Там просто инвестициите са големи. Да. Имаше добра идея сред браншовите организации по отношение на таваните на субсидията. Размерите на проекта да са обвързани с точки. В което има много добра логика. Не знам, нали, просто трябва пак експерти да седнат и да обмислят точно какви да са границите. Нали, идеята е да речем проект до 250 хиляди получава 10 точки. Да. Проект до половин милион получава 5 точки. Проект за милион не получава точки в това направление. Хитро, както се казва. И по този начин, нали, малките пък ще бъдат класирани по-напред, но те пък няма да ангажират бюджет, което има желязна логика, стига да бъде направено качествено, да не намерят пролуки и в това, нали, един проект изкуствено да бъде разделен на 4, за да получи точките. Но това мисля, че се контролира в момента, не се позволява такова разделяне. Сега следва кратко прекъсване за реклами, след което продължаваме. Сега нека да преминем към един болен, според мен, въпрос по отношение на спазване на сроковете за разглеждане на проектите. Виждам оценъчна усмивка вече. И сроковете за сключване на договорите и съответно вече плащанията да постъпят към фермера. Това в тази посока има ли промени? Защото вие, фермерите, като кандидатствате, трябва да сте абсолютно изрядни по отношение на сроковете. Когато обаче фонд земеделие трябва да спази някакви срокове, там тя ги няма никакви. Нали? Има ли някаква промяна? При вас имаше ли забавене на разглеждането на проекта? Интересно е после като дойдат на проверка, достатъчно експертни познания ли имат съответните хора, които правят проверка на изпълнението на проекта? Ето това ми е интересно да чуя. Аз като цяло имам добри впечатления. Знаеме, че малките мерки са децентрализирани или се разглеждат в областните дирекции на фонд земеделие, а пък големите проекти минават през централно управление. Може би забавянето е по отношение докато мине класирането, докато бъдат одобрени проектите. Така защото наречения ранкинг. Така наречения ранкинг. Тогава е доста голям обем работа. Отваря се втори път една мярка от първото отваряне. Още не са приключени проектите. Да. Докато в моите лични впечатления са, че вече стигнали се до подписване на договор, после върват по-динамично нещата. Е, тогава да. Вече въпросът е до там да се докопа един фермер. Оторизацията си спазват сроковете и си плащат в срок, което е добре. Но може би големия брой проекти затруднява администрацията. Чакайте сега какво вие ги оправдавате. Ама още от втората година на влизането ни в Европейския съюз, ние непрекъснато слушахме Държавен фонд земеделие как се оплаква, че няма ли административен капацитет.
Аз съм убедена, че те вероятно имат административен капацитет, но не умеят някак си да отварят в определени периоди, в някаква последователност различните мерки, за да имат време да изчистват проектите. Господин Здравков, какво се случва с 4.1 разглеждането на проектите, с 7.2 за общините, подадените вече проекти? Аз малко по-отзад ще почна. Да, почнете. Фонд Земеделие, според мен, има административен капацитет да обработи в срок проектите. В това съм абсолютно убеден. Но тук идва въпроса с влошената комуникация. Защото когато наредбата излезне един месец преди приема, на Юро всичко се прави и се входира проекти, след това предстои ранкинг на тези проекти. Дадено, когато вече проектите са в централно и трябва да започне този ранкинг, възникват казуси и неясни моменти и тези проекти не са ясни правилата, по които трябва да бъдат оценени. И тогава се почва една активна комуникация фонд Земеделие, Министерство на Земеделието, да, как да бъдат прилагани определени критерии, определени точки, защото се виждат казуси, които те не са ги предвидили предварително. А няма как да го предвидиш предварително, като имаш един месец срок да подготвиш тази наредба. И оттам, в продължение на месеци, години, се обсъжда кое как да бъде прилагано. И когато това нещо бъде изяснено по някакъв начин, повярвайте, че фонд Земеделие има достатъчно хора и достатъчно експерти, даже смея да твърдя добри, които съвсем спокойно могат да обработят на не 1000, не 2-3000 проекта без смисъл такъв. Да, ще се пренатоварят малко, но могат да бъдат физически обработени тези проекти и да бъде спазен срока. Вие имате вероятно така експерти от Земеделското министерство, с които си говорите на четири очи. Какви са причините според вас? Защото явно спънките идват от неадекватното поведение, да кажем, на Земеделското министерство, което издава първо много късно наредбите и второ с залегнали в тях изисквания, които имат възможност, примерно, да бъдат прочетени по един или друг начин. Проблема е наистина неясните правила по време на подготовката на самите наредби и прилагането на въпросите критерии. Защото в момента всичко е ранкинг, всичко е точки. Всеки се бори за тези точки. Това е истината. И когато обаче един критерий, аз го разбирам по един начин, то не може да го разбере по друг, ви по съвсем различен. И кое е правилното тълкование на този критерий? И експерта от фонда има шесто мнение. Действително си има много различно тълкуване на редбите. Това е много интересно. Последният пример с мярка 6.3. Да. Експертите по областните дирекции получиха наредбата 3 дни преди отварянето на приема. Нямаха време да се запознаят с нея, откриха се десетки пропуски вътре, абсурди чисто от правна гледна точка. Това е мярка за дребни стопанства, да. Изхабени 10 страници вътре съдържание, в които да се опише как ако някоя кооперация кандидатства по тази мярка, член са кооператорите, не трябва да имат еди колко си процента дял, нали, няма да изпадам в подробности, но коя земеделска кооперация е до 8000 СПО? Нали, това е безмислено усложняване на наредбата. Колкото е по-проста една наредба, толкова по-добре функционира. Те се оплитат сами в сложните казуси на наредбата, чакат потвърждение съответно от Централно управление, после те пък чакат от София. Именно това нещо води до забавяне на одобрението. А иначе като капацитет, и аз съм убеден, че ако разделиме броя на бенефициентите по всички мерки на броя на експертите, които работят в цяла България, те ще ги познават поименно. Много добре познавате вие механизмите на правенето на проекти, на одобрението им. Сам ли си правите проектите? Познавам се с господин Здравков по повод на това, че срещнах затруднения по някои проекти. Но и сам така, си правите проекти? Стрема се, да. Ползвам консултации. А помагате ли на ваши колеги? Понякога. Понякога. Звънят ми по телефона да ме питат за неща, които ги интересува. Стреми се да следя промените във всички наредби и така да
съм с актуална информация в тая сфера. Господин Здравков, това всъщност, което прави господин Тодоров, да чете и да знае, много важно, дори един фермер да не си подготвя сам проекта, защото в крайна сметка, идвайки в една консултантска фирма, той знае какво иска, а не се оставя изцяло в ръцете на фирмата. Понякога е така, друг път не, съвместно т.е. се изчистват нещата, защото фермера, много, всъщност много малко са фермерите, които са като Тони. В смисъл такъв, толкова наясно с нещата. Аз ви благодаря, че го доведохте. В повечето случаи фермерите или бенефициентите, те не са толкова наясно с тези детайли. Затова има хора като нас. Да, те имат една глобална идея, която ние вкарваме в някакви релси, за да стане един добър, хубав проект. Проект. Но не ми отговорихте за църквите, какво стана с проектите и с общинските. Накратко, защото имаме един друг важен проблем. Накратко, мярка 7-2, това е общинската мярка. В момента има забавяне при нейната оценка. Хубавото нещо там е обаче, че ще има увеличение на бюджета. Mm-hmm. Лошото нещо обаче е, че има входирани около 300 жалби, което забавя процеса при разглеждането на проектите. Традиционно неясни понякога правила. Застъпването на двете правителства, т.е. основното, което беше и временното правителство, т.е. един вид да ревизира коректно ли са създадени критериите. Имаше опити, поне това, което аз имам като информация, да бъдат манипулирани някои критерии, но не от министерство или фонд, просто от самите общини, т.е. да могат да получат повече точки. Това забави нещата, разбира се, бави се в момента оценката на проектите и може би най-важното се чака новото ръководство на Министерство на земеделието и фонд земеделие, дали ще има някакви допълнителни указания, защото това са големи мерки, това са общински мерки, знаете, там нещата са по-особени. Отхвърляте тема за едно отделно предаване, но когато вече имаме новото ръководство на Земеделското министерство. Да, интересно е това. Да, така е доста. А само нещо бързо по отношение на мярка 7-6 с така наречените църкви. Там също има проблеми в момента, но там са въпросния параграф 22 с липсата на културна принадлежност при повечето църкви. Неизрядната документация, защото всичко на юруш се прави отново, но там имаме едно съгласуване в паметници на културата, което създава още повече проблеми. Да. И добавяни допълнителни неща извън съгласуването, което е направило паметниците. Митрополите, съответните църкви не връщат документи към фонд земеделие и там в момента има действително проблеми също при разглеждането и оценката на тези проекти. Да. Господин Тодоров, до преди години банките, като чуеха фермер и тресваха вратата под носа му, сега са благоразположени, поне такива слухове се носят, както се казва. А вие като млад човек, вероятно, имате затруднение, когато трябва да вземете кредит, за да изпълните, примерно, проекта си по 4.1. Аз комуникирам с няколко банки и така успял съм да вникна и в банковата политика. Там особен момент с това дали решенията се взимат на местно ниво в клона банковия, в който участва човек, с какви правомощия е местния директор на банковия клон, или по-просто казвам, примерно, до каква сума може да одобрява той на своя глава, без да се съветва с по-висши директори. Кредит. Да, така, да. Но така. Банковата политика, действително, по отношение на земеделието е доста така по-напред, в сравнение с преди 4-5 години. Така, и още един въпрос, който също сам по себе си може да бъде тема на едно предаване и като за това, че сме към края на предаването. Господин Здравков, непрекъснато се говореше, че трябва финансов инженеринг, така наречение, да се направи, да се осигурят начини за вземане по-лесно на кредити при изпълнение на проектите. Това затруднява ли изпълнението на
проектите? Затруднява ги и то много. Имайте предвид, че доста големи фирми изпитват затруднение понякога да си осигурят дали банкова гаранция, дали на кредитиране, за да могат да започнат изпълнението. Къде е този фонд на фондовете? Какво се случи? Гаранционният фонд така и не заработи. Защо не работи? Не, работи, но може би не пълноценно. Ще ви кажа, преди може би година или две направихме една инициатива с нашата асоциация и поканихме представители на Асоциация на банките в големия колегиум в Министерство на земеделието. Националният гаранционен фонд сам по себе си правилата са му насочени наистина към бенефициентите. Но проблема идва при банките, защото те не спазват правилата на гаранционния фонд. А техни, т.е. да отидеш да минеш като кандидат одобрен по програма, да получиш гаранция от самия фонд, банката ти го брои като фактор комфорт и тя те пуска по стандартните правила, да, което създава проблем. Да, ще направим едно такова предаване с такава тема. Само с по едно изречение, както се казва, нов министър, нов късмет, да си кажем. Има ли така шанс най-после да си поставите твърдо проблемите и да бъдете чути? Това, че е края на предаването, не значи, че трябва да отговорите оптимистично. Да използваме предаването като трибуна за проблеми ли? Не. Вие вярвате ли, че следващия министър, следващото ръководство ще бъде по-диалогично? Надявам се поне. Надявате да е така. Се. И да бъде по-дългосрочно. По-дългосрочно. Вие, господин Здравков. Тя надеждата последна умира така или иначе. Но да, наистина, защото през годините се вижда така или иначе някакъв напредък. И аз силно се надявам, че може би новото старо ръководство или изцяло ново ръководство ще стъпи на някаква база и всичко това ще се подобри по една или... Много ви благодаря за това участие. Ние благодаря.